Okay, let me try this is the thing chest story tar. Ne pomnim, si sei treti ili si sei četvrti, nešto ko. Ne znam. Da, čujem te. E, čak sam na streama, ti čuoš li se? Ej, dobre, kak go napravaš, što to sam gledal, kak go praduj. I ti je se čuoš na streama. Maja. Ne, Arena Anarchy. Arena Anarchy, što ti. Dobar, ajde. Nemam kak te gledam. Ali igraja. Ajde, mene ga gleda neko. Ili komentira. Sad ti idete? Ej, brat, kak sam mogao da vidio... Pitao sam da si napravo tako da je smalen ekrana. Sad kak mogao vidio? Ava. A ne, imam ideja, znam kako. Ama, zapazi malo ut. Česno. Ja znam koji me gleda. No, Alex, to je... Alex je bačio učenik. Ma, sve mu ruši, brat. Puka dojde. Oda, vero. Patroni za pompu imaš li? Avo, kaži ga. Kaži ga. Dobre, bro. Sada trafi nekva pompa, bro. O, ima čovjek je tam. Ti imetaš granati? Ej, kdo je to kako štěvat? Ti ubi, dám. Eba si mám. Бате, чуден ли, как ще ме бият с бърст? Явно ми набиха кофи, човек. Не знам. Явно хедшот са ми набиха, защото не видете, че аз тръгвам и те с бърст има ударих, с пълно удариха. Не, ме гледаха двама и спряха. Та не знам колко. Аз само един ме гледах. Добро. Сигурно. Да. Не, защо не знам. Май се вижда. Добре, аре да скочиме. Тук аз съм...
Аз точно си маркирам къде ще скочи тук. Сигурно 16. Нещо такова. Абе, малко аз. Е, мало ни дело. Много летят на тука, бе. Летят към къщата. Това сега каже ми, че сказа на дългото и не знам. Има ли някой при тебе? Е, новото оръжие. Как ще не мисля, че... О, имам 50-ка. Ело ти едам. Искам го само за това. Сега. Ей, спи 50-ка. Ей, те са там, аре. То тук, какво ще видим, аз не знам какво цели. Нека му ма кой си нахуй? Той беше на 80, брат, аз бех на 40, как да го убием? Навързя ли? А пъй, ама не, то на къща имаше някакъв педал и аз се опитах да го удари го с хънтинг рифъл, но набих 86 от живота. Мисъл... Браво, ама не, брат, аз не го видях на време, смисъл, аз видях, че мръшка отгоре и като първи идиот на къща видях някакви се прицелих с него. Защото той почти не мърдаше, да го оцелим. Ама... Да. Да, но беше малко гадно. О, не, не ми сходи там.
Evo, brat, aš kom se pitam na bijeme, brat, aš ko će nam ja se posiguren ući. Ari na reto, molim te, samo je taj graj posti ko će nam sluši. Što je tu čerz? Аз ги взяхме добавно. Е, ти клад ми го каза, че ти си ги взел, сигурно минаха, може би на следващия ден или след някои час ще ги аз бъде капли. Добре, аз съм е тук на строшената малката, ти, е, ти ако искаш можеш ти до строшната. Дядо. Добре, да няма се карам за една къща. Тихо, примерно един да ходи на ниската и друг да ходи на тази къщата до строшената. Ти ли си на строшената? Добре. То там винаги има хора неща. Или поне на мен така ми се падат. Бати кеф, то така ще има помпичка само. Гледай. А, една МК, добре. А, ти ги? За тази игра, какво бъдите се... Еми ти може да имам някакво на помпа, бъдите се си. Аз така не знам. Не. Тете ръжката, аз слизам и аз. Не, ти ги убий двам, защото аз ги намалих. А, да, аз ги намалих много, ама. Знам, аз съм мъртъв човек. Ако може стриш. Да, лазите. То аз им влезах на двамата бата и намалявам ги и изведнъж идва този бата. Бата си скоро. Затъй, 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 удари, удари. Не умря ли, бе? Майка ти дева. На колко е? Трябва да е малко. Браво. Е, бате, не знам аз. Аз качвам на черен рицар, бием му щита, всичко. У нова момичето и набих 67 или колко от живота. Аз тех ще да ги убия, но от дия там, не знам, откъде ме хванаха, мама им дева. Аз нямах и живот. Ако искаш да е бак на ретал, виж, че върви много. Просто ни трябва следващия път мини шилдове. Добре. Е, не, аз към го игра. Аз трябва ще изчакам, аз май трябва ще изчакам тя влезе от къща и те като знаят, че ти си горе, аз отзазе. Защото аз буквално тръгам и явно те не видя ме изчака. И аз го цепим с помпата, после на една другата почва с SMG. И то даже според мен ме нок, те в мене ме нокнаха ти отстрани. Те ако не ме бяха нокнали, те не те... Е тия, не това космонавта, а тия другите. Те ме нокнаха. Аз съм е тук на тази къща, че на другата има някакъв педара. Е, сега за момента няма ни зря, сега ще ни трябва помпа и нещо. Арти. Това е ли зря?
Бъде припахна нищо. Имам някакво изкапане. Бате, где как тук има човек? Аз тъм из... Брат, аз... Мале, аз тъм излизам от играта и да тъкна бутона и така да излезам от играта да видя колко ме гледат. И някакво изведнъж ме убива то. И то как влезна толкова бързо къща, е бе ми. Ето към ми изписа bot microphone are being broadcast. Нещо към ми изписа. Не. Но няма. Той ми е левата опаста, не си бяха на това. Сега се качваме ни на рета опаки, бе. Демек сега. Да. А, шифт. Днеска още не ни върви. Ма не, ние само да ги бехме... Ако имахме поне щит, можеше да ги бия семките или примерно ти с RPG-то пак да стреляш. И примерно ако ги бехме убили, имаше медкит, чък-джък, може да се хилнем една игра. Може всичко да си направим, ама то... Като е късме кърът... Ема имаше там долу по медките, ако я. Може да имало бандажи, па кой знае, да си бием и уния другите, който ще си бием. Еба ти къде, гледай, как е посер? Тук има мимпак. Това е хвана. Не. Взе ли го? А, добре. Не, защото аз го гледах по едно време, го гледам, че го няма. Ти си към това, ти ли си? Тук е скочи ли някой? Да, е го. Ама... Ева, вземи болт акшена. Не го е помогал. И аз имам лък. Не го е. Опа. Добре. Е, да, бат, аз не винка. Чакай се малко, шо взема. Е, още го е там... Да. Ево, не отворим се. Не. Къде? Над тебе. Ела към мене. Да, ето видя го, Браво. Те беше това ония черния космонавт, какъв ли е там? Я чакай, аз хова взема бърст. Имаш ли спаска? Ей, да, помпа.
znam. Nih vidim. A imaš li spaska za sinja pompa? Aha, jasno. Аз викам сега от чифти, нали, и да ходим до къщата. Не. Ето ги, ето ги, тук е тук, ела, ела, ела. Бате, как бе, да, той ме стреля, аз не мога тъкна бутона, той не е ланшот. Аре, гиги. Човек, нещо днеска не ми върви, бате, направо много се нервирам. Как бе, бъде? Той е на one shot, човек. Аз ти кажа. Ей, го. Ма, човек, аз стреля, аз буквално... Първи почвам да го стреля и тъма мерника му е на... Не е на главата, му е на цялото и смисъл. Тръгвам да цъкам бутона, ама тон... Той ме пнок на първи явно, защото е семка и затова. Може би ще да, сигурно, защото им като се стреля, нали тя стреля по-бързо и не спира. А бърз е така, дъдън, дъдън. Може би е за това. Иначе, трябваше да го нокна по плана, ама карай. Пасти малата. Не, аз знам, че не трябваше да ръчкам, бата му го хванах първия, го цепим. Явно имката му е била някаква добра идея, знам. Е, аз нека да му набих да кажем е... Ти с бърз ли играеш? С кой играеш? Да. Еми да, той сигурно имаш някакъв 40 живот. Нещо такова. Най-много да има 57. Не, надо ли? Добре, дреби си. Той е идиот, мани. Аре. Аз скочи по-късно в тези часа. Е, бата, следващия път не магираш към ма. Е, да, бата, аз го виждам, бата, и го стрелям първи човек. И тъмън да цъкна бутон още един път. Трябваше поне още един път цъкна бутон и щеш да умре. Нещо такова се стана. Ма той не знаме колко щит беше. Дали имал 100 живота и 50 щит или имал 100 хелт. Не, аз кучи на къщата, като аз бях на къщата. А, ясно. Къде? Аз нямам живот. Добре, той къде беше, бе, бата? Аз отворих вратата. А, ти видя ли го? Ей, как зад вратата ти, като я отвориш, вече тя се прилепва вратата до стената? Леле, или не съм гледал хубаво, майко, как ми го видяхме, бе, мамо. Може ги вземе тия. Бати, ретардите сме, заклявам се. Ало. Играя. И какво се видим на вечерите за тези? Още малко и ще хвана дъска. А, ти ще ходиш ли училище? Е, ще хода. Еми, добре. Аха. Е, сега не ми се ходи, брат, защото бех от фитнес. Сега малко игра на PlayStation, а? Може би 12 и половина. Не, 12.4. А, верно, бе. Да, мерси, мерси. Добре, айде.
Към 12 без нещо. Добре. Това скоро на... на PPR. Къде са? На под нас. Да, да. Бате, вчера приехам бати яката победа, аз Алко и Йоро и Стефан. Ние горе да го кирам, защото нещо ми праше. Нека бата ще ни ръчни, аз тя при няма и го удрям се кирам. Ми падна, на мен ми се падна RPG, на него на Жоро Чърчев и Скар. И смисъл то, нали знаеш, като се падна с кихо оръжие и стегнахме си и ги оттепахме. На останалите от нас ми се паднаха МК и си стана играта. И доста добра игра се получи. После накрая всички имах на RPG-та, но най-много аз го използвах, защото от тях игра най-добре. Добре, тук няма ли помпа, бе, баси мамат. Леко ста, то... А помпа при тебе има ли? Има някой на салти, на страшната ме няма. Помпа тук. А, патрони. Колко имаш? Аз имам 8. Добре, мани така. Аз си казвам, че имам 8 фоните. Не. Ело, страшната. А, има някой! Как ще ме удари с помпа толкова бързо, бе? Добре, то! Много добре с помпата, бати! Добре, то, бе! Е, бате, аз подскачах по лице, той пак си ме удари, бате. Знаеш как си ме удари? Тоест, бас. Е, да, той до някъде си прав, защото все пак той беше много тяга. Аз съм идиот, бе, за какво го ръчнах? Аз мисля, че един. Аз го видях да той плъсна вата, но... Да, бе, да, и аз го чух това, не знам пляска, не, но го чух. Добре, са, а разкочиме. Аре, тук. Ише. На фатал. Как ги изрви? Добра арена си ти тога. Аре, по-да си има чапа. Може. Аз имам лънчпад.
Има човек, има човек. Ето път те чака, море. Ба, той са, ето той на малко, е тирекса. Ба, той сам дойде. Той сам трябва да е отай на малко. Той на... Не на пи. Браво. Ма не, бате, аз го целим 67. След това го оцелих още веднъж. И той не знам как не умря човек. Просто не знам. Трябва да е на една плюнка този тирекс. Няма как на колко поде. Е, тие... Да, аз видях. Не знам на колко си го оставил, бата, ама... аз ти казвам какво стана 67 и после още веднъж го ударих, ама втори път не знам колко му взех. Ма, нали, щом съм го ударил се... ми мерси за помощта. Ако имах помпа, ще е по-добре, защото направо ще му набия 90-ка. Нали, само помп. Е, с зелен тактикъл. Защото друго нямам. Добре, сега ще кажа на къде. И ще към... Аре, към салът, те сега сигурно се избиват. В момента. И без това няма... Няма какво правя. Да бе, аз си към какво правиш с тази граната. Е, човек, човек! Е, тук. Ей, ме. Ето, има още един. Той е отгоре. Е, вижте тук, ще се построи това. Има още, има. Е, да, аз бях на плюнка. Е, да, бате, ние, е, да, и ние двамата сме на плюнка, бате. Ма не, он е да го стреля в въздуха, аз да го оцелим, той взема, че ме оцели и мене. Не, аз, абе, не, аз съм ретар човек, всеки път го правя. Значи, както е, Форда трябваше да си турим две бандашки и може да го отепам, а не да се показвам. Аз, е така вчера надолу, заради тази грешка загубих. Почти кернах Жоро, човек. Не знам. Аз вчера затова, ако не бях направил тази грешка, ще кернах Жоро. И сега правя. Отзор да го отепам и се показвам. А за какво се показвам, като аз съм на... Е, веднъж ме удари и съм долу. Не знам, човек. Е, аз може би още две игри и максимум и ще изиграя една соло и ще тръгвам. А то заведе са PlayStation, нао мой играеш всеки игри, нали? Да, безплатно. Е, нали тук има, точно до играта има едно такова PlayStation Now. Дето беше да си за стримове и за всичко безплатно е така, да стримаш, Twitch и така нататък. И то да играеш с възможно... Не знам, и то нали ти да играеш с всички игри. Да. Но не е също, сега не ми ги смисля, че имам прай. Арена Рето. Добре, ай. Бе. Не знам, човек. Арена фабриките, аре. Ако кръга към Рето, отиваме в Рето. Да се опитаме и ги убиеме, защото... Те баш от цялото идвах, не откъде съм.
Имам лончпад. Той вече много лесно ми е лончпад. Е, оръжие, моли, не деш. Аз не го взял? А. Добре, али, играй ти семка, защото все пак чести си е твой. Колко патрона земка имаш? Не. Гледай го, аз го гледам през решетка. Ей, там има отстрещна сграда. Е, да. Гледай, отскочи, баси кура. Ако му метни още една, ама да има отстрещна сграда. Аз пак не ги виждам. И ще отиваме тук на това, дето е зелената. Не е това тук зелената кула. Спаска, моля те. Да, спаска. Бата, той имаш лекши се на то. Те са на малко... О, стрим ялото, айде е. Любимия ми снайпер. Охо, айде. Е, арте, той им тейк дел. Ей, бати гадното. Е, имам само... Ти колко имаш? И аз имам два впълнител. Ма да си игра с бърст, защото сега заради бърста бих. Защото това семка ще ми е по-трудно да бия такива. Така че сега се разобедих да игра с бърст. Добре, аре сега да не ходим към салти, защото да не вземам да отпак някакви путки от салти. О, бате, вчера с Жоро как изкемпихме една игра, леле. Такова кемпене не съм приел. Бринзим, нали с него не кемпиме? Еми, вчера решихме, вика, маре да пробваме. И минават покрай нас един отбор, ама ние не ги стреляме. Те се избиват. И те накрая се избиха, останахме едно в две. И он се кате, аз гледам отгоре и му бием, стрелям два пъти. Свалям ущите и после кофа и Виктори Роял. С 2 кило. А Жоро имаше 4. Които бяха 4, които... Така му вика алко. Които повече му килове беха вързано, макар и. Това аз какво постои само за един чест. Игай по-тъпо. Ей, страт! Не знам. Да, може, не знам откъде ни стрелят. Аз викам слезнаме. А, добре. Маско, слизи. Я, не стой тук.
Са не. Добре, бе, откъде, бе? Няма как само да съм си набил демидж. Значи, някой ме оцели човек и даже май чул, че ме цели. О, патрони за снайперче. Аре, до е тази къща. А патрони за помпа имаш ли? Аз имам 5 пълнител и това е. Еба ти пропаднал от игра, да гледам се. Следващия път да скачаме... Ма следващия път да скачаме места, които имам много лут. Ева, влезни тук, ева, ева в тази къща. Дърво да няма никой лут, моля. О, има бандажки. Ето на първият етаж. Използвай ги ти и ми дай остатък. Е, ама аз моля за на то чест, като не съм отварял тази граница един чест. И... Я дай един бандаж просто. Я... Е, бати. Карак. А за помпа нещо имаш? Да, бат, ние нямаме и щитове и хилове, нали знаеш, че ако някой удари ми набие кофа с бърст 75 сме до там. Бати шит. Почуди ми, ония дет ни целеха, аре, почуди ми, ония дет ни целеха, къде отидох? И то, с, то вече след те са се избили повече. Всичко тук е лудното. Али нещо да пази. И ще на нашето място. Да, то не е в кръга. Нищо, пак може да отидеме. Иши. Те, ела влезем нека от кръга. Аз викам, и ще се насочиме към Ретал, аре. Към Ретал, нека от някоя къща, ще чакаме някой тапанар. Нещо такова. Виж? Че според мен тук... Само махни червения чекпоинт. Защото според мен няма смисъл тук да се мутаме. То, тук всичко е лутнато. Тук скача колко народ скача. То ако една къща е пропусната, ще е някакъв късмет. Е, то хубаво, ама като стане бой, като нямаме бандажи. То аз... Айде. Ар. Аз имам лънчпад, между другото. Да, реверно седиме до последно тази планина и ако тъде някой ни ръчка, направо скачаме. Защото ние, буквално ако влезнем в бой, само представи си така, с една спаска, като зелена, като ти набие, е, примерно зелена спаска бие 95. Само те удари си до там, нали знаеш? Примерно у гърдите или у гърба и си до там. Така че ние въобще не сме за бой. Да колко малко хора остават, ние нямаме нито щитове, поне да вземем, ако имахме поне едни 8 мини шилда и да кажем по 5 бандажа на човек, ще е добре. Аз чупа е така, за да имам материал. Тук тук няма чест. Къде? Ще го целиме ли то? А той за... Той за дървото ми. Още веднъж... Още веднъж го целих, бат! Той на колко... Ей, откъде ти ги изрова? Аз ти казах. Ба, той е на малко вече, аз го целих два пъти. И не лъжа. И не е там. Ба, те, аре сложиме лънч пада на отгоре да се махаме.
Не, тук направо само е тук. Виж. Към ретъл, към ретъл. О, да, видя я. Ей, защо от тепа? Нищо, то тъмън. Да. Е, да, бате, аз съм 40, гледай колко хора. Да. Ево. Да, той има скар, да. На 49 живота. То нормално да ни убият. Та игра трябваше само кемпене. А он я бате го цели два пъти снайпера. Какво става? То не мре ли, бе? Какво става тук? Не, аз го оцелих от тялото, ама две от тялото са ти по 66 земици. Аз го оцелих първия път, изписа щити нещо. Сега и втория път го оцелих. То мини шилд ли е пинал, не знам какво стана. Значи колко му... Ехе, то бая е. Си разцъкло. Е, идиот. Е, сега ако е стримър и си изкарвам пари от това, що не. Ама ако просто е така игра, е, това е някаква загуба на време, човек. Аз след тази игра ще играя соло, човек. Едно соло и тръгвам. Добре, аръч до вечер ще бъде. Що е днес и тук на този месец? Пак ме дигаме, пи. Човек, да, това бати играта, аз нема смисъл да те заграждам даже скоро. Е, не можеш да загради, ама смисъл той да загради, какво ще стане? Те пак, като нямаш хилове, какво? И цепат базата, ще сториме, ще сториме и накрая... Е, как лагна на дело. Да. Не знам честно ти. Аре, GG, че като гледам никой... и се насочват само един отбор. Само един друг път. Но то така ти излежда тъмън да кацаш и знаеш, че се появяват точно още някакъв отбор. Еми, ние и още два отбора нещо такова. Аре, скачваме на така ще, не? Аз съм на строчната и тук. Почти ме честно. Ти си отвай, човете и аз съм малко чудов, който къща. Моите има. Аз кога съм малко си мютна. Тук съм. Ох, изпуши. Тук има чест принцип. О, ти си го взел. А ти има тази димките, защото не бъде интересно. Ама той има там тухлена, ще ги отна тухлена тавата, ама... Горе има че. Те май се там... Не знам къде са. Абе да не се натака, ще е тука, виж. Защото и на това бях строен.
žao. A to je nadalje samo jedin. E, dobra, ajde, zemlje spaskice. I si zelena pompa, et kako biš. Dobar. Eto, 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 na burgera, na burgera, na burgera. Te ga ubiha, ne, nekoj ga ubi, nekoj ga ubi. Gdje, tuk što ga ubiha. Evo, evo, evo na burger. Da, a sam nek, gledaš na 100 života, znaš cijeli život ga nema. Zepuš. E, 30 štit nešto. E, to imaju crni. Там на бургер отстрани. Не дава, то нямам хилове, нямам щитове. Патроните на емката свърх, за това не го стрелях много. Аз като нямам патрони за емка, откъде го стрелям човек. Не ми давай всичко е твоите ръца, аз снимам само помпа. И като нямам... Ма не, аз някакво гледам това ме стреля и тъмън искам да почна с 3 човек и той, ти знаеш, не знам как ме оцеля, ама останах на... Колко останах? На 10, на 20, не знам, на много малко останах човек. Не знам с какво ме удари. Семка ли беше? Кофа ли наби? Сачка. Отгоре на магазина няма никой, нека отстрани трябва да... Ето казат магазинът. Ева, ева. Михил... Еми, хилни сте ти и аз ще влезна първи. Защото и съм на по-малко беса да насвали пак. И... Ева, той е горе, горе, горе. Не е сам човек, нали видях, аз си видях някакъв мъж и една жена. Не си повинна се спира. Откъде е материал да извадя? Е, да, бате, ема аз не мога отида до него, човек, аз не имам материал. То да ме убие. Е, на 28 човек. Е, бате, сори, ма как да го убия? Е, да, ма как да го убия, човек, кажи ми, аз не мога отида до него. То и нормално убие. Аз не, вижте, не можах да скочи там. Не знам, ама... Аз не че щях да го убия, ако бех, ама... Ти не видя, че аз опитах го скочи, това и не мога, аз като нямам материал, бате. Как да го... Как да ходим при него? Да. Не знам за какво го ръчнах, човек. Е, нямах материал, ако имах, може да отидем директно при него.
Аре, тоя път наред. Не пиши го ни някакво. И си тоя път скочим на магазините, защото... Е, понякога има, ама смисъл... Е, да, ама там повече, там много хора не скачат, всички се скриват на тях, които стават ебати мелецата. Нищо, аре, до вечера по-добре, за да си играем и да направим една кубела. Ти си настрошеното, защото аз също не сочам кубела. Добре, аз съм тогава на тази дола. Аз не знам за тебе, аз не видях никой. Аз са бата, ако няма никой лупе, не си човек, ще е бати кеф. Или поне да имаме... И аз имам 5 минута, аре, аз такъм бъргай. Кросбол. Аз имам дигъл. Да, тук така ще няма нищо. А не, там има един чест. Сети се. Е, може да не ми взимай чест, може да, защото нищо не съм взимал. А, ясно. Добре, давай на тази сцената, хвайме и да ги лутваме, човек. Ти ли метна? Аз така дома няма нито вас. Вече прижал нас, да го ехам. Пуста на бе, какво му увери то бе? Ма аз тъмно тръгна го удрам и нещо наби ми дойде ми, после и видях той, че рязко умря. Той има още един май. Откъде те цели бе? Ай го! Но малко, но малко, малко, бързо, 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 малко. Ааа, е на малко е то. Абе, един същи бе, аз ти казах. Не, не, не е Брайт Бомбър. Да, е това не е Брайт Бомбър, ти уби някакъв мъж. Аз съм много тъбе, бате. Ако бех стрелял с някакъв мъж, ще го уби, аз започвам го стрелям с това синото SMG. И пак го стрех на малко даже. Исках да... Взял сме, че той ще ръшне. Да, аз гледах, че те ръшка, но той явно се отказа. И си бех приготвил SMG-та и почина го цъкнем с SMG. Дай... Охо, мерси. Чакай, не излизай. Изчакай само с хилна. Да няма леп. А Брайт Бомбър, видя ли? Ааа. Нещо ти викаш някакъв Брайт Бомбър, аз ито. Да. Аз мисля, че те ръшка и бех приготвил SMG-то. Да. Не знам си. А, не навсякъде. Ждете, ждете. Моя взет. Ох, еми, добре. Нищо, нали ги... Оте, па. А, е целият друг път, той... Те като дойдоха на кутима и... То вижте намаляха нещата. Не взема да се падат по-хуи неща, да бъдат. Те, виж какви неща се падат. Аре, тук един чест, бе. Ай, бъл, поне тук един чест. Hunting rifle.
И то син. Ако искаш му да ти го давам, го давам само за... Да. Не, спаска имаш ли? Зелена спаска ми дай само. И къде е зелената спаска? Аз не я виждам. Я с тогава съм наметна този дигъл. Е, ти колко имаш? Аз имам 11. Не, не. Аз когато викам да се изнасяме просто. Защото кръга идва, ние така чакаме някой да дойде. Той ще дойде утре. Да, верно, ползвай го, брат, ползвай го. Е! Абе, тази черната къща не сме лутвали. Ето ги, ето ги. Те са там на 268 нещо такова. 260-270. Те там търчат някъде. Абе, бая да лече се, мани. И това начин са... Ето, виж ги, виж как търчат. Е, не, не успях го уцеля. Ще влизаме ли? Ама влез в кръга по-точно. Па после ни влизай, къде сте? О-о. Е, бъшовец! Ей ги бе, не, те са там долу, те са там долу. Видели го? Те са вътре, те са вътре, вътре са. Стой тук, стой тук. Те са... Той беше ланшот. Може би е бил имал някакъв 50 живот, да я знам. Е, не, аз му набих май 90. Моли си на темка? А той имал, да, с зелена спаска. Е, за това я обичам тази спаска. Аз имам 2 слота с бандажа, ара, имам общо 25 бандажа, ара. Е, има още една емка за тебе. Има и тактика. Бъде, ело се изнесем, ело се изнесем. Е, колко патрона вземка имаш, защото аз имам много. Ела, ела. Сега колко имаш? Добре, само да гледай да не умреме вас, защото тя е много добра игра, гледай какво става. Имам и много материал. Имам 600 дърво, 104 тухли и 73 метал. О, 90 щит! Да. Някак там фаржи много добро, защото е...
на малко къде? What? Той ме хедшотна! Хедшотна ме! Той на малко и той! Аз му бих кофа! Той на много малко, сега ще кажа колко е. На 26 е! Леле! Е, аз ще казах бата с... Леле! Е... Оф, е ми добре. Аре, Васко, аз ще спирам. Бе, добър стрим ще се получи. Аре, просто вързия. Това си беше чиста вързия, бате. Какво? Аз там да го цепнем с помпата, бате. Даже трябваше по-рано да цъкнем. Добре, аре, чао, Васко.